Закоравени сърца в Божия дом. От Дейвид Уилкерсън, 1 септември 1997 година. Това, което ще ви кажа, може да ви шокира, но аз го вярвам с цялото си сърце. Най-закоравените сърца в този свят не се срещат сред невярващите, а сред Божиите хора. Когато ние, християните, мислим за коравосърдечните хора, повечето от нас се сещат за отявлени атеисти, като Маделин Мурей О'Хея, жената, която послужи за премахване на молитвата от училищата. Атеисти като О'Хея усмиват самата идея за Бога. Винаги, когато се обръщат към християни, техните думи носят груб и хъплив оттенък. Други атеисти гордо изявяват своята открита ярост към Бога, като например рок-изпълнителите Мерилин Менсън, които разкъсват Библии по време на концертите си на сцената. Когато и дочуем за такива хора, ние си мислим: тези са най-коравосърдечните хора на света. Сещаме си и за воинствено настроените хомосексуалисти и активисти, като тези, които преди няколко седмици маршируваха по Пето Авеню в Нью-Йорк. Много от тях усмиват християнството и хулят нашия Господ. Включително и един мъж, който носеше надпис, който гласеше, че Исус е един от тях. Когато чуем за такива хора, ние си мислим: техните сърца са се закоравили поради греха. Невъзможно е да бъдат достигнати. Сещаме се и за комунистическите нации, които от векове преследват християните. В Куба, например, само на няколко мили от брега на Флорида, комунистическият режим на Фидел Кастро затвори всички църкви и започна да превръща катедралите в комунистически центрове. Кубинските лидери се хвалиха: ние унищожихме всякаква религия. И много християни си мислиха: никой не може да бъде по-коравосърдечен от тези богоненавистници. Мога да продължавам със списъка, като описвам всякакъв вид удумници, присмивачи, хулители, хора, които отхвърлят Христос. И наистина, всеки един от тези може да бъде описан като закоравял. Но ако искате да откриете най-закоравелите сърца от всички тези, които Бог най-много ненавижда, ще трябва да влезете в Божия дом. Най-закоравелите сърца винаги се срещат сред Неговите хора. Според Библията, Бог най-много ненавижда закоравяването на сърцето на човека, защото то е, което има отношение към чуването и отхвърлянето на Неговото Слово. Човек, който често е изобличаван, закоравява врата си. Внезапно ще се съкруши, и то без поправление, четем в Притчи 29 глава. Еврейската дума за изобличение в този стих се отнася до поправление, което включва библейско проповядване и проповядване от Святия Дух. А думата без поправление тук е мърпе, която означава без лек, без всякаква възможност за освобождение. Този стик ни казва, че закоравяването на сърцето е резултат от многократно отхвърляне на предупреждения, незачитане на истината и че след време подобно закоравяване е невъзможно да бъде излекувано. Така че, кои са хората, които най-често чуват тези предупреждения? Предполага се, че това са християните, тези, които всяка седмица слушат изобличителни проповеди в Божия дом. Все пак, трагичната истина е, че макар да слушат огнени послания, директно от Божия трон, множество християни не прилагат това, което чуват. Те отказват да позволят на Бога да влезе в определени области от техния живот. И докато продължават да слушат без да обръщат внимание, в края на краищата се стига до закоравяване. Накрая те ще бъдат изхвърлени без надежда някога да бъдат изцелени. В контраст, има някои гей-активисти, чието закоравяване на сърцата бе изцелено. Първоначално те са проклинали Христа и ядосано са размахвали юмрук в лицето на Бога, но когато са чули Евангелието и са почувствали изпълнения с нежност и любов упрек на Святия Дух, сърцата им са се смекчили. Те са се покаяли и са се обърнали към Исус, а тяхното закоравяване е започнало да се изцелява. Сега може би си мислите: почакай за момент, да не би да казваш, че закоравял от греха с хомосексуалист има надежда да бъде изцелен от своето закоравяване, а за един закоравен от греха християнин няма подобна надежда. Как е възможно? Разликата се състои в това, че хомосексуалистът не се е закоравил непрестанно в резултат от продължителното слушане на послания от изобличения, докато християнинът го е правил.
Животът на сина на Маделин Морей Охея илюстрира това. Той вероятно е израснал в най-атеистичния дом в Америка. По-късно е работил за своята майка, като е воювал срещу Бога и религията. Но, когато е чул Евангелието, славно е бил спасен и по-късно е станал служител, който проповядва Христос, вместо да го проклина. Това човешко закоравяване също е било изцелено, тъй като той не е слушал порицания, които непрестанно да е отхвърлял. Същото е вярно и за много хора, които от години са живели под комунистическо управление. Когато падна желязната завеса, моментално Евангелието заля бившите комунистически страни и хиляди приеха Исус. Войски от Червената армия се обръщаха навсякъде и дори някои главнокомандващи генерали станаха мощни свидетели за Христос. Само за няколко дена правителствени лица, преподаватели и дори хора от КГБ питаха за Библии и проповядваха Христос на тези, които бяха под тяхна власт. Нашето служение проведе походи в Полша, точно преди падането на комунизма в тази страна. Това бе един от няколкото пъти, когато властите пускаха някого открито да провежда религиозни събрания. И всяка вечер, когато говорех, стотици млади хора буквално тичаха към олтара, разплакани, сърце съкрушени, жадни за Христа. Умовете на всички тези хора бяха промити относно религията, но тяхното закоравяване бе излечимо, защото те не слушаха постоянно изобличения и не се бяха закоравили към Божието Слово. В моя опит най-закоравените сърца, неизцелимите, винаги се срещат на една ръка разстояние от помазаното от Святия Дух проповядване. Подобно закоравяване не съществува в студени, формални църкви, където Евангелието е било изопачено от поколения насам. Не, то винаги се среща там, където се проповядва чистото слово от анвона и се отхвърля от отсрещната страна. Може би ще попитате, но какво точно е закоравено сърце? Закоравеното сърце е сърце, което е решено да се съпротивлява до край на Божието Слово. Невъзможно е да бъде раздвижено, не се подава на изобличенията и предупрежденията на Светия Дух. Моля ви, не ме разбирайте погрешно. Закоравяването на сърцето не е просто да се обърнете срещу Бога, да отхвърлите Христос или да откажете да ходите на църква. Истината е, че вашето сърце може да се закорави дори и да сте на църква всеки път, когато вратите са отворени. Вие може да се закоравите, докато слушате касети с поучение, докато пеете хвала на Бога, докато служите като разпоредител, учител, член на групата за поклонение. В действителност може толкова да се закоравите към Божието Слово, докато изпълнявате подобни дейности като служение, че дори ако самият Исус би проповядвал от анвона, вие не бихте му обърнали никакво внимание. Може би точно сега си казвате: «О, това ми звучи малко странно. Освен това, в моето сърце няма подобно закоравяване». Стойте, стойте спокойно. Не искам да плаша никого с разкаяние в сърцето. Но истината е, че ако редовно пренебрегвате предупрежденията на Божието Слово, тогава по-добре е да започнете да посещавате най-мъртвата църква, която може да откриете. По този начин няма да бъдете съдени толкова строго, колкото ще бъдете, когато стоите в църквата на Святия Дух и продължително отхвърляте помазаното слово, което се говори. Ако продължавате да вършите това, вашето сърце ще се закорави без надежда за изцеление. Нека да сложа черта и ви премеря според библейската истина, която чухте. Бих искал да ви предложа един тест, за да видим дали вече сте направили първата стъпка към закоравяване на сърцето си. Нека ви задам следните три въпроса. Първо. Колко пъти сте слушали или чели послания за опасността от пренебрегването на ежедневната молитва и четене на Библията? Писал съм много послания на тази тема, като съм знаел, че ще дойдат трудни времена върху нашето общество. И все пак много читатели все още отказват да изучават библиите си или прекарват само по 5 минути в разговор със своя небесен баща. Възлюбени, ако пренебрегвате вашето тайно място у дома, ако мислите, че молитвите в църквата се грижат за всичките ви нужди, вие никога няма да издържите трудните дни, които предстоят. И ако не обръщате внимание на Словото, което е предназначено да ви изцери и укрепи в добри времена, как тогава ще намерите сили да надделеете в тези трудни дни? Ако пренебрегнете обичта на Святия Дух, която се опитва да ви доведе във вашата тайна стаечка до близко общение с Отец, тогава вие вече сте направили първата стъпка към закоравяване на сърцето си. Може да запълвате цялото си време, като правите добри неща,
като благославяте хора и изливате сърцето си по време на християнските служби. Но ако пренебрегвате времето с Отец, като отказвате да търсите лицето му и не обръщате внимание на думите му, вие сте станали слаб, страхлив, потиснат и накрая сте се превърнали в плячка за дявола. Единственият начин да се подготвите за това, което предстои, е като лично познавате нашият небесен Отец. Второ. Колко пъти сте били предупреждавани за ужасните последствия от одумването? Понякога моите предупреждения по темата за одумването са били като нежен, приятен дъжд, но друг път са били като грамотевична буря. Писал съм за това как одумването и мърморенето струваше всичко на Израел. Ден след ден израелтяните бяха предупреждавани за опасностите от този грях, но те упорстваха в своето коровосърдече към Божието Слово и това ги доведе до един живот на бедност в гъмжаща от змии пустиня. Нека сега отново да сложа чертата на вашия живот. Казали ли сте нещо срещу някой брат или сестра през изминалата седмица? Нещо, което не е било ваша работа да повтаряте? Или чули ли сте някоя клюка във връзка с този човек? Ако е така, позволили ли сте на семе на съмнение относно него или нея да бъде посадено в душата ви? Питам ви, как може да продължавате да одумвате в светлината на всички предупреждения, които сте чули? Единственият отговор е, че вие вече сте поели по пътя към закоравяване на сърцето си. И трето, колко предупреждения сте чули за прикриването на таен грях? Какво ще кажете за този грях, който толкова често ви изкушава, за който Божия дух непрестанно ви говори? През всичките тези години съм писал много предупреждения за опасностите от флиртуването с любим грях. И не само, че съм проповядвал срещу греха, но съм говорил и за Божията възкресителна сила. Посочил съм, че Бог ни облича с мощна сила чрез духа си и ни е дал воля в сърцата да вършим това, което е право. И все пак познавам хора, които от години стоят в нашата църква, слушат поученията ми и въпреки това все още пият, пушат, проклинат и гуляят. Възлюбени, това е закоравено сърце. Кой се осмелява да седи и да слуша изпълнени с любов изобличения седмица след седмица и все пак да продължава да върши грях без да позволява на изобличението да проникне? Това е този, който се е устремил надолу по пътя към закоравяване на сърцето си. Възможно е да обичате да слушате Божието Слово, да оценявате и одобрявате това, което се проповядва, и въпреки това да се закоравите до неизцелимост, докато слушате. Може искрено да вярвате, че сте приели дадена проповед само защото сте я чули, разсъждавали сте върху нея и дори сте я обсъждали на вечеря в неделя. Може да сте направили всичко това, и въпреки това да си останете само слушатели, но не и изпълнители на Божието Слово. Децата на Израел обичаха да слушат мощното проповядване на Езекиил, но никога не се покориха. Нека да чуем какво е писано в 33 глава на пророк Езекиил. Те дохождат при тебе, както дохождат людите, да седят пред тебе като мои люде, и слушат твоите думи, но не ги изпълняват, защото с устата си показват много любов, но сърцето им отива след печалбите им. И ето, ти им си като любима песен от човек, който има сладък глас и свири добре, защото слушат думите ти и не ги изпълняват. Много хора в нашето събрание идват при мен след службата, прегръщат ме и казват: «Пасторе, словото, което проповядва, бе прекрасно». Но докато се отдалечават, Святия Дух ми прошепва: «Той не чу и дума от това, което каза». Книгата Евреи отправя към нас едно много силно предупреждение. Затова, както казва Святия Дух, днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си, както в преогорчението, както в деня на изкушението в пустинята, четем в Евреи 3 глава. Защото кои, като чуха, го преогорчиха, разбунтуваха се. Тези пасажи ясно показват, че закоравяването не е свързано с атеизъм, комунизъм или някакъв друг изъм, но по-скоро се отнася до слушане и неизпълнение на Божието Слово. Познавам много хора в нашата църква, които са добросърдечни, мили, пожертвователни и все пак са в опасност от закоравяване. Аз търсих Господа относно това, като го питах: «Отче, как може тези просветени, трудолюбиви хора да слушат проповед след проповед, изпълнени с изобличения и никога да не се променят? Седмица след седмица те идват в Твоя дом,
Покланят ти се, хвалят те, но не израстват в зрялост. Зная това, защото ги чувам да удумват, и зная за другите грехове в живота им. Те обичат да слушат как Твоето слово се проповядва, но просто не му се покоряват. Господи, какво им пречи да се покоряват на Твоето слово? Бог ми показа, че всичко опира до тяхното покаяние при новорождението. На първо място тези небрежни хора никога не се съобръщали истински. Вижте, Библията говори за два вида покаяние. Първо, има покаяние, което води до изцеление и освобождение от всички грехове. Това е, което повечето християни са преживяли. Но също така има и покаяние, което води до закоровяване и слепота. Нека ви дам една илюстрация. Израел с радост слушаха мощното проповядване на пророк Исаия и въпреки това те непрестанно оправдаваха греховете си, като наричаха злото добро, а доброто зло. Тогава Бог инструктира Исаия. Иди, кажи на тия люде. С уши непрестанно ще чуете, но няма да схванете. И с очи непрестанно ще видите, но няма да разберете. Направи да затластее сърцето на тия люде и направи да натегнат ушите им. И затвори очите им, да не би да гледат с очите си и да слушат с очите си и да разберат със сърцето си и да се обърнат и се изцелят. Четем в Исаия 6 глава. Бог знаеше, че израелтяните не желаяха да оставят своите тайни грехове. Те твърде много обичаха своите плътски удоволствия и нечестивите си другари. И Господ каза на Исаия: тези хора никога няма да променят сърцата си. И от сега нататък аз няма да им кажа нито дума. Вместо това, искам да ги оставиш да се закоравят още повече. По този начин, може би някой от тях ще чуят преди да е станало твърде късно. Казано по-просто, Бог призоваваше своите хора към пълно отдаване. Той казва: ако ще се наричате с моето име, ако сърцата ви ще се обръщат, тогава това трябва да стане по начин, който ви освобождава от вашите грехове, изцелява ви и ви прави свободни от всякакви окови. Благодаря на Бога за множеството християни, които са започнали да вървят с Исус по правилния начин, като са обикнали истината и са се покорили на Божието Слово. Те искрено са съжалили за своите грехове и тяхното покаяние е било от цяло сърце. Когато са оставили своите плътски пътища, те са се влюбили в Господа, а Неговото Слово е станало за тях светилник. И днес те безрезервно отдават себе си на покорство към Божието Слово. Вторият вид обращение е това, което се случва с някои войници, когато отиват в битка. В мига, в който чуят свистенето на куршумите и видят хвърлянето на бомби около тях, те вече са изплашени до смърт и веднага викат към Бога. Това е обращението, което стана с фараона. В един момент той бе чул 7 укора от Святия Дух, но все още не искаше да се покори на Божията заповед да освободи Израел. И сега Бог за 8-ми път изпращаше Моисей при фараона с това послание. Така говори Господ, Бог на евреите, до кога ще отказваш да се смириш пред мене? Пусни людите ми, за да ми послужат. Четем в Изход 10 глава. Бог вече бе предупредил Моисей каква щеше да бъде реакцията на фараона. Влез при фараона, защото аз закоравих сърцето му. Може би ще попиташ, какъв шанс имаше фараонът? След всичко, Бог закорави сърцето му. Не. Изразът тук може да ни подведе. Закоравяването на фараона не стана в резултат на неотменим указ отгоре. В по-предните пасажи писанието ни казва: а фараон, като видя, че му дойде облегчение, закорави сърцето си и не ги послуша според както Господ беше говорил. Всеки път, когато фараонът отказваше да се покори на Божията заповед, Бог изпращаше тежки язви. И всеки път фараонът казваше: добре, Господи, ще направя всичко, което искаш, само ме отърви от тази язва. Но веднъж освободен, той отново се връщаше към своя бунт. Библията казва същото и за бащите на Израел. Но те и бащите ни се възгордяха, закоравиха врата си и не послушаха твоите заповеди. Те отказаха да послушат и не си спомниха чудесата, които ти извърши за тях, но закоравиха врата си. Четем в 9 глава Неемия. Бог винаги знае какво има в човешкото сърце и той знае кога някой ще чуе, но няма да се покори и ще избере да върви в собствения си път. Той знаеше това за фараона, защото след 7 порицания и напасти на осъждение, сърцето на фараона все повече се закоравяваше. Сега 8-та напаст бе на път да се стовари върху египтяните, и това беше нещо, от което те много се страхуваха.
скакълците. В Библията скакълците символизират разруха и унищожение. В много случаи те представят Божието наказание върху дадена земя или народ. Пророк Йоел сравнява една армия от нашественици с рояк скакълци. И ще ви възвърна годините, които изпояде скакалецът. Моята голяма войска, която пратих между вас, който изпълнява словото си. Пророк Йоел, 2 глава. Бог не винаги изпраща подобни напасти само за да накаже, но по-скоро за да установи своя божествен ред и воля. Много жители на нашата Тимоти Хаос и служенията на Сара Хаос знаят това от първа ръка. Те са изгубили работа, финанси, здраве, бракове, семейства и всичко това, защото скакалците на алкохол и наркотици са погълнали тези неща в живота им. Все пак, именно чрез такива напасти тези мъже и жени се обърнаха към Исус. В Египет рояците от скакалците се спуснаха на земята през нощта и погълнаха всичко – реколти, растения, новопоникнали семена, дори кората по дърветата. Докато се справят с тези насекоми, не бе останало дори стръкче трева. И скакалците се пръснаха по цялата египетска земя и нападнаха по всичките египетски предели. Те бяха много страшни, защото покриха лицето на цялата земя, така че земята почерня и изпоядаха всичката тревя на земята и всичките плодове на дърветата. И по цялата египетска земя не остана нищо зелено, било дърво или трева на полето. Четем в Изход 10 глава. Огромните рояци изпълниха египетските къщи. Навсякъде, където се обръщаха хората, виждаха скакалци. На пода, в нощвите, в млякото, в дрехите, в леглата си. Тези скакалци бръмчаха с крилата си и дъвчеха всичко наоколо. Само за няколко дни Египет бе в пълна разруха. В този момент една много важна дума се появява в писанието. Думата тогава. Тогава фараон бързо повика Моисея и Аарона и рече: «Съгреших на Йехова, вашия Бог, и на вас». Фараонът изповяда греха си, призна престъплението си, и то звучеше като цялостно пълно покаяние. Но какъв бе неговия мотив при покаянието? Писанието ясно го обяснява със самите думи на фараона. «Но сега прости, моля, греха ми само тоя път, и помолете се на Йехова, вашия Бог, да дигне от мене само тая смърт». Фараонът бе казал: «Да, съгреших и съжалявам. Сега, Моисей, побързай и ме избави от тази напаст. Помоли се на твоя Бог за мен. Аз съм в беда и трябва да бъда освободен». Той разбра, че щеше да загуби всичко, така че се покая с надеждата Бог да го освободи от бедствието, което сам си беше докарал. Всичко, което искаше, бе освобождение от бедата си. А ти, каква е първата причина, която те доведе при Бога? Дали първоначално дойде при Бога, както направи фараонът, само защото искаше от него нещо? Не се ли обърна към него, за да оставиш наркотиците, за да възстановиш брака си, за да бъдеш освободен от финансови проблеми? Не си ли каза: «Ако дойда при Исус, той ще оправи нещата»? Истината е, че Христос ще направи чудеса за теб. Той ще направи невъзможното в твоя живот. Но ако си дошъл при него само за да направи нещо за теб, което той може да ти даде само за да бъдеш освободен от проблемите си, ти никога няма да пораснеш в зрялост дори с един сантиметър. Напротив, само ще се закоравяваш. Помисли си отново за времето на твоето новорождение. Дали това се случи след като някакъв скакалец бе унищожил всичко? Не беше ли здравето ти разклатено по някакъв начин? Не беше ли едно от децата ти в беда? Не стигна ли до разорение, смърт и разруха надвиснали над теб? Моля ви, не ме разбирайте погрешно. Разбира се, че Бог обича да спасява хора, когато са стигнали до разруха, когато всичко е изгубено. Той винаги е наблизо, верен е да ви доведе до нов живот. Но, възлюбени, вие не можете да дойдете при Исус само за да бъдете освободени. Вие трябва да дойдете при Него, защото Той е Бог и защото Той заслужава вашия живот, вашето поклонение, вашето покорство. Опасно нещо е да отидеш в Божия дом и да започнеш да се покланяш без основата от ежедневно четене на Библията, молитва или лично общение с Отец. Може да ходиш на църква като учител, разпоредител, певец в хора и може да си казваш: «Аз добре си спомням моето новорождение. Приех Иисус в сърцето си преди 5 години». Но ако наистина тогава е имало обращение, днес то ще се вижда в живота ти. Ти ще израстваш духовно, когато четеш Библията си често, когато оставяш всичките си нужди и проблеми на Бога, когато прекарваш скъпоценно време с Него в тайната си стая.
И когато чуеш предупреждения за идващите скакалци, ти ще им обърнеш внимание, защото знаеш, че заповедите на твоя баща са израз на неговата любов към теб. Може би точно сега си казваш: да, брат Дейвид, признавам, че съм пренебрегвал Божието Слово. Аз все още съм вързан от таен грях. Твърде много ли съм се закоравил? Твърде далеч ли съм отишъл, за да получа Божието изцелително докосване? Не, не си. Ако днес извикаш към Господа, както си в нужда, Той ще изпрати освежителни времена. Когато дойдеш при Него с истински разкаяно сърце, Той няма да постъпи като твой съдия, но като твой посредник и ходатай. Точно сега Той ти казва: просто помоли и аз ще го направя за теб. Ще дойда при теб, като снабдя всичките ти нужди и държа сърцето ти меко и съкрушено пред мен. Искаш ли да израстваш в зрялост в Христос? Искаш ли Бог да продължава да те изобличава и да те води към живот и благочестие? Тогава призови го днес. Нищо не може да те държи в пътя, който Той е планирал за теб, освен твоето съкрушено и разкаяно сърце.